не съществува на картата на Европа. Османските турци правят всичко възможно да заличат българската идентичност. Гръцкото духовенство взима превес над българското духовенство. Българите са на път да забравят кои са, какви са, откъде идват и какви са били. Един монах, отчаян от тежкото положение на българския народ, ще се провикне от своята малка книжица с много болка, но и с много любов в сърцето. О, неразумни юроде! Поради що се срамиш да се наречеш българин и не четеш и не пишеш по своя език? Или българите не са имали царство и господарство? Толкова години са били славни и прочути. И неведнъж са взимали данък от силни римляни и мъдри гърци, и царе, и крале. Са им давали своите дъщери за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе. Първо те са имали патриарх. Първо те са се кръстили. Най-славни били българските патриарси. И от целия славянски род, от българския народ, произлезли и първите духовници. Паисий Хилендарски. История е славяно-българска. Историята Паисий написва с идеята да събуди заспалия български дух, да припомни на българина славното му минало, славите му царе, ханове, владетели, да го събуди за национално и духовно освобождение. Паисий слага историцата в турбищата и тръгва по българските земи да я разпространява. В град Котел Паисий Хилендарски среща младия поп Стойко Владиславов. Поп Стойко Владиславов е завладян от силата на думи в Паисиевата история и я приписва. По-късно същия този поп Стойко Владиславов ще припише още веднъж Паисиевата история, но вече под името Софроний Врачански. Защото той става врачански епископ и приема името Софроний. Още много хора приписват Паисиевата история. И наистина тя дава своите плодове. Българинът разбира, че към национално и духовно освобождение може да се стигне само чрез наука, образование, чрез четмо и писмо. И по българските земи започват да се създават първите учебни средища. По образец на гръцките такива килийни училища, към църкви и манастири се създават малки школа, където някой от монасите се занимава с обучението на момчета. Тогава наистина само момчетата се обучавали на четмо и писмо. Основната идея е била да се научат на песнопение за нуждите на църквата. Имало момченски хор, който по време на богослуженията изпълнявал църковни песни. Но за това трябвало да се научат и да четат, и да пишат. И така в някои от килиите към църква или манастир монаха се занимава с обученията
на тези момчета. Сега ми трябват от публиката 3 момчета поне, но не виждам такива. Затова ще се прибегна към момичета. После ще ви обясня защо се обучавали само момчетата. Заповядайте, трички. Монахът дава сигнал с малката хлопка за започване на учебните занятия. Децата идвали в гилията и сядали ето тук на тези възглавнички. Заповядайте, седнете. Монахът слагал пред всяко дете по едно сандъче. След което насипал в съндъчета обикновен сух речен пясък. От една кратунка насипва малко пясък във всяко едно съндъче. И сега да видим какво правили децата в Кирийното училище върху този пясък. Всички имат пясък в съндъчетата. Монахът присядал близо до тях на едно малко трикрако столче, взимал се помощника, дългата показалка, с която показвал и достигал до всяко едно дете. Взимал и едно друго помагало, което се нарича панакида. Това е дървена дъска, покрита с восък и върху тънкото восъчно покритие монаха с една заострена клечица, наречена калем, пишел първата буквика. Първо посрещал децата с "Дал Бог добро, деца", те му връщали "Дал Бог добро". Днес ще учим нашето азбуки. Започваме от буквата Аз. Първата буква от българската азбука. Буквата Аз се пише ето така. Напишете върху пясъка и децата с пръстче в сухия пясък пишели буквичката А.